Какво стара хора, аз съм Нико и днес това, което ще видите е Room Tour по случай 200 абоната. Йее, майко. Чакай да почистя камерата. И нека започвам. По принцип, аз... Вие вече горе доста ми видя и стаята. Защото от тази камера се вижда... От тук се виждаше, като правих лица и топори. Тук това ми е леглото. Така. Това в момента ми е мега тъпо, защото... Добре. Така, нека започваме. Това тук са ми якетата. Това тук ми е гардероба. Това тук ми е единия прозорец. Това тук ми е нощното шкафче. Това тук ми е леглото. Както виждате, мега лескарско, мега яко, защото само лески. Нека преминаваме към важната част. Това ми е бюрото. Точно така, това ми е бюрото, на което аз играя или прекарвам по-голямата част от деня. В смисъл прекарвам около 70-75% от деня си на това бюро. Играйки на Half-Life. CS1.6, едни проспит на град 2 и така нататък някакви други игри. Преминаваме на сън, това ми е втория прозорец, втория джам. Това нещо тук е без коментар. Тук имам принтер, под тези всичките глупости. Това са ми слушалките, с които записвам по принцип. Така. И от тук, това е вратата към хола. Но това е room tour, няма да е къща тур, така че това беше за цялото видео. Надявам се ви е харесало. В момента на вашите екрани виждате програмата за днеска. Да записам кадри за песента и клипа за 200 абоната. Както и влог трябва да такова. Влога ще до вечера на фен срещата, защото в момента сме... В момента сме 8 август. О, ес. 8 август, 4 часа. Невероятно. Но така ли иначе, фен среща до вечера в... да я знам, в пети нещо. И така. Пичове, благодаря, че гледахте. Това е Room Tour. 200 абоната. Thank you very much. Merci. Сега ти имам се самоубия. Чао, чао.